Здравейте хора, днеска е прекрасно, много прекрасно времето. Между другото, сега днеска буквално, така, облягам някъде. Много хубаво се вижда. Днеска много хубаво времето. Топличко си, хубаво, ама не знам утре. Ако го дават да вали гамно, сата ми изглежда на леж, докато включих се да ви кажа, че прекрасно е времето. Много е хубаво, топличко. Днеска за първи път уж сме зима. Уж ми зима, пък каква зима? Има слънце. Макар, буквално, сега се включвам. Преди малко играх с братовчет ми там топка, нали, аз бях снимала, тук един самолет бях снимала, така много е хубаво времето, точно за печени. Даже аз ще затворя очите, малко се повека, да ще фана ли поне. Чакайте, че малко ми се насълзи очите от това топло време и ще видя дали мога да малко да сгоря, защото съм, погледнете, много съм джиджи, много съм бяла. Аз съм така, аз съм родена, значи аз като стана зимата, като доди, аз цялата побелявам, бяла съм. Лято, правя видео тук. Много е хубаво времето, така. И зимата, където аз побелявам, ама лято, като стане черна, ставам, нали, фащам тенис, аз ще пробвам да видя, ще фана ли тен. Ако не фана, ще пробвам. Между другото, ето тук, телефона ми много хубаво показва. Аз ви казах, че ще имам видеа тук в това нещо. Не знам как да го нарека, ама да. Тук се отдрасках с ногтата ми. Така. Просто много е хубаво времето. Точно за игра, но не знам точно колко градуса е. Ако малко те вятър, че малко може малко да се проличи през косата ми. Но съвсем малко вятър има. Да, съвсем малко. Ако